Да, още веднъж поздравления за нашите олимпийски надежди, които ни донесоха медали. Радостта обаче, като че ли от едни медали, не затихва горчивия вкус от най-шумния скандал, съпътстващ Олимпиадата в Париж. Само преди няколко часа алжирската боксьорка Иман Халиф грабна златен медал женския бокс след седмици на спекулации около биологичния пол. Но сега ще ви върнем няколко години назад, когато Иман е на турнир България. Нейн опонент е Аслахан Мехмедова и нашето момиче става победител. С нея разговаря Юлиан Стоянов. Нека да чуем този интересен разказ. Аслахан Мехмедова е добре познато име в женския бокс. Влиза в залата едва на 15 годишна възраст, а 2 месеца по-късно става републикански шампион. Именно тя през 2018 година се изправя срещу прочулата се на Олимпиадата Иман Халиф. След 8 рунда, нашето момиче побеждава. Мисля, че с 4 на един съдийски глас е победих тогава. Един съдиятка беше разногласен от останалите. Но наистина тогава не ми беше толкова трудно да я победя. По това време все още не са се появили спекулациите относно биологичния пол на Иман. А българката си спомня, че боят е бил честен. Тогава не съм усетила да удря като мъж. Тогава и да съм усетила то от адреналина. В самата игра ти не усещаш дали удра чак толкова силно. Но последствие сме правили спаринги и да, има доста тежък удар. Не е никак лека. Как се обясняваш тогава това нейно развитие в последните години? И гледам разни интервюта, статии по интернет, че са родени като жени, но в последствие какво се е случило, нямам идея. Тук така визуално се изглеждаше по същия начин, както изглежда и в момента, но тогава не е имало никакви такива коментари. Какво си казахте? Казахте ли си нещо изобщо? Не. Съдията не вика в средата на ринга. Поздравете се, всеки във ъгъла. Само преди няколко часа Иман се изкачи на олимпийския връх и грабна златото. Публиката я посрещна с бурни аплодисменти, а след това алжирката започна да подскача от радост. Равнопоставен ли е финала на женския бокс? Не, според мен не е равнопоставен. След тези неща, които се случиха, не мисля, че изобщо има място на финал. Според мен изобщо не трябваше да ги допуснат до Олимпийските игри. Сладка ли е победата на Иман след всичко, през което тя мина, след всички обвинения, скандали, интриги? Ами, тъй като наблюдавах сега предишните мачове, тя беше много щастлива самия факт. Според мен изобщо това не е интересуваше какво пишат за нея, какво говорят за нея и така нататък. Тя си беше със самочувствие, все едно нищо не е станало. Скандалът около биологичните предимства на Иман Халиф започна след тестове, направени от Международната асоциация по бокс. Преди дни в Париж представители на организацията дадоха брифинг с участието на президента Омар Кремльов. Подробности за тестовете обаче не бяха изнесени от съображение за поверителност на личните данни. Иман и Лин, дали станаха залог в този спор между МОК и Международната боксова федерация, защото някои хора видяха там оттенъци на финансови, политически интереси. Има ли нещо, което всъщност ние не виждаме на повърхността? Ние отстрани не може да знаем между тях политически какво се случва. Не беше редно да ги допуснат изобщо до състезанието, да участват на такъв форум. Според мен нещата не са изравнени. За теб Иман какво е, мъж или жена? Ами за мен чисто визуално е мъж. И занапред, как го мислиш? Как смяташ да се състезаваш? Всеки човек, всяка жена, която ти изглежда повече мъжкарана, веднага ще имаш съмнение в главата, това мъж ли е сега? Ами, значи аз състезавам вече почти 9 години. И съм срещала такива. Сега бяхме на квалификационен турнир в Тайланд. Те тайландките изглеждат по същия начин като тях. Но никога не съм си мислила дали са мъже, дали са жени. Какво е твоето послание към хората в спорта и хората, които харесват да гледат спорт? Ами, моето послание към хората, които спортуват, да продължават да се борят, да следват мечтите си. На всеки един спортист мечтата му е да стигне до върха, до олимпийски медал или съответно олимпийски шампион, да не се отказват и да продължават да дават всичко от себе си. Нашето момиче продължава с тренировките, а целта й да стигне до Олимпиадата в Лос-Анджелис и отново би влязла в битка с Иман Халиф. Все пак сме боксьори, тренираме цял живот за тази Олимпиада, качваш се и даваш всичко от себе си.
За Събуди се, Юлиан Стоянов.